Очаквайте новата книга «Секс, молитва и революция» на писателя Тимен Тимев, известен с псевдонимът си Йохан Гемол. От 30 години този автор, този бляскав литературен, научен и философски талант, не е преставал да държи в напрежение западния интелектуален елит и да внася смущение по по-прогресивните учени, напомняйки им за грешките, които те са допуснали. От друга страна, неговия блестящ афористичен гений подсказва на всяко едно ново поколение начинът, по който да изживее своята младост под формата на една красива революционна авантюра. Неговата тема е бъдещето. Неговата аудитория са младите. Бъдещето принадлежи на младите хора. Книги като тази спестяват години наред лазане по библиотеките, а днес изтощително сърфиране в интернет. Тази книга има за цел да запълни три огромни празнини в съвременната душа. Ние не знаем защо толкова обичаме секса. Във всеки един от нас живее едно безкрайно същество в мисълта и едно крайно същество в собственото си тяло. Отдалечени от богоподобието, ние сме унизително сближени със своята незначителност. Доктор Тимен Тимев е един от най-авангардните учени и писатели на нашето време. Очаквайте най-новата му книга «Секс, молитва и революция» от издателство Атея.